Здра- Здравейте хора, започваме. Draken Sang, епизод номер 3. 4 де моя грешка. Този път вместо да снима Анатолий, аз се снимам. И ако го търсите, си го намерите в канала на Анатолий пак, се му го изпратя, той да си го сложи в неговия канал. Защото аз слагам на други игри в моя канал. Така, няма да стопирам, но за една-две минути се излезна. А, Няма да стопирам това. Се оставя останалите да се представят. Започваме с Monster. Аз съм Светко, аз съм гледал предишните клипчета. Представи се, кажи нещо за себе си, защо играеш Draken Sang, харесва ли ти, не харесва ли ти? Да. Ами това кажи, не, аз съм Светко. монстър. Тъй както видяхте на клипа и ще видите, малко време не играх, защото се включвах компютъра. Анатолий ми се обажда, дано и на всички вас. Да. Добре. Аз ли съм наред? Сега е наред Анатолий. Аз съм Анатолий. Моя герой е целият легендарен. В миналия клип ви го показах и аз се опитвам сега да взема. Събирам само злата и сребра, за да мога да взема удивителната мантия. Както виждате, сега съм с магическата. Ще ви изпратя клипа ще направя клипа, в който сме взимали мантията. И да. Много Аз голямо представяне, бе. какво направя? Светко, Да. хора, да знаете, че този епизод с мантията ще го наречем взимането на мантията. И така ще е, защото вече правих други епизоди, пък това беше преди и сега пускам още един. Тъй, че няма да стане, просто ще има... Няма да стане хубаво, ако сега напиша два пъти трети епизод. Затова няма да има епизод. И без епизод Draken Sang, BG и в търсене на мантия. Да знаете, че ще бъдат направени два клипа от мене. По 20 минути всеки. Нормално време. Човек, по чудните дни ще трябва да махаме тия и трябва да правим нови видеоклипове. Наспокой, аз имам 7-8 гигабайта свободно място. То това малко е, човек, как имаш 7-8 бе? Компютрите имат по 500 Ами, за гигабайт. малко се стопирам това Няма и... да стопираш. Добре. Компютрите имат по 500 гигабайта, бе. Какво ми говориш? По 7-8 гигабайта имаш още. Ето зрителите сега се видят колко свободно имам. Ама сега тъй като не ми се търси. Маре, дай да го направя. Го намеря. Къде беше? Чакай, аз ще видя колко свободно място има. Ето. Сега. 75 гигабайта имам. Спокойно мога да ви кажа, че се снимаме много клипове. Аз имам 30, имаш трябва да тъкаме тия. Дойче. 30 гигабайта не са малко хора. Аз имам 104 гигабайта. Общо! И ти имаш колкото ми ама имаш общо 104. Не, само в дъджиск. Дай. Аз купя една флашка и ще кача някакъв епизод, ама много готин, зрелищен. Сега, както можете да видите, ние отиваме да бием бос. Хора се постараят да вземат целият евент, пък ако не успее, искам коня Магарито да взема. Ако взема Магарито, ще правя специален видеоклип, малко да се поразходя.
атака. И играй в атака, но е яко. Играта атака ли бе? Не знам. В PvP ли искаш да кажеш? Не бе, в атака ти за 5 секунди. Аре бе да тръгваме. Айде. О, чакайте, че е тук. На къде ще да наследя то спагиости? Еми, отиваме да бием горе босовете. От две страни да тръгнем да хакаме. Бой. Ние тук сега с Монстър имаме една хубава компания от 100-200 гоблина. Пак, те при мен са, аз съм сам. Не мога да обхвана цялата черна дупка. И препореца на Явор. Какво направя аз? Вижте двама. Ние сме 4. Все пак вещицата е при нас. Кой ме пука на мен? На мене. Не. И клипче ли снимаме или удещина? Одещина. Луд клип. Да. Смесено нещо. Нещо по средата. От клип на лудите. Човек, сега ще кажа нещо смешно. Например, абе, от каквото и да е. Харесва ли ти Младост 5? Не. Да. Не. Да. На мен кой ме пука, на мен пък не ми харесва. И, Много смешно. нали? Ама в това го измислих някъде в Minecraft талант. Майнкрафт ресторан. Абе, наистина, Minecraft талант. Видеоклипче. YouTube. Аз Ще го виж. Ма не... аз си го боса, самичък си го бия боса. Какъв Анатолий бяха тия имената им? Луксиона Кадриев и... Дори не го помня някакво албанско име. Ма започва Азис Абдуа, мисля, че беше. с Абдуа. И се смяха да не говоря. Да, Юксел на Кадриев и Абдил Резба или каквото ми беше шиваното име там. Разбай. Да. Разбай. Абе, си го видя и в следващия епизод ще ви кажем. Да, че... Луксиона Кадриев. На Кадриев Юселов. Леля, майко. Много смрати тиня има тук, бе. Ами, какво съм напълня? Гледай да не си в тревата, че много гадно. Да не си пак от теб. Ох, клеп. А то смисъл да не го казваме, или ще го кача май. Аре, дай ти боса сега. Ще бъде? Ама ние не го любихме, бе. ние го Домърдяма. Не сме го били боса, бе. Ето, вие докато са бити, аз им покажа хубавия си инвентар. Аре, стига, бе, че сега ще... Прямо скапан инвентар. Да. Гето е по-хубав. Това, но моят е най-хубав. Моля ти се, брат. Моля ти само целия, аз съм легендарен, показах си. На монстър е по-як. Да, бе. А не, твой е по-як, ти имаш мантията. Не ми монстър, кажи как те убих. Да, убил май. Да, с мантията. Ма гледайте го колко е крив. Заснел съм го на кадър кривостта му. Аз ако съм с монстър, му убия Анатолий. Боже. Някой камък да ми да те умря. Аз имам 16. Аз нямам дори 40, имам 39. Пламени, имаш ли камък да ми дадеш? Много ясно бе, момиченце. На. Чакай да са махнат тези гоблиняри. И че го обидох, то съм там ли, бе? Маскай се оттам, бе! Маскай се! Маскай се оттам, бе! Маскай се! Той там е, че нямам време да се занимавам с някакви... Аре, бабичката се върне! Докарайте я насам, бе! Като умреш, Всичките са бият, човек, всички са били. ми сложим един син и си мрит аз. Нямам син, всичките ги използвах, сега съм плюс 150. Зрителите могат да го видят. Аз съм със син, обаче не е сентия син. Много Аз силно. ще убия и тези... Ай, или те мене! Стой там, Павел.
Аре бе, някой да би боса с мене. Аз се Какво да Няма се направя? да сте кръв, бе. бабо. Пък и много ми лаги. Аз ще ги опратя с войняк. Най-гадното е, че ни пущат кръв. Да, големи. Гадено нещо. Добре, аз и мага идваме да помагаме. Остав, бягай, че... Нямам. И аз вече нямам. Имам 4 зърна, няма мога да влизам. Явор, имаш ли? Не имам 39. Изчакайте, та можеше да ни даде. Ако имаш 500 есенции, размини. Аз вече не мога да вляза. И Имаш ли свет... 500 есенция? Нямам 510. Аз нали го питах, бе, човек. Имам 274. Бе. Чай да не върнем, че... Ле, колко сме изсвъкнали. Не, баба, моля те са. Аре бе, как ме отцепаха? Лесно. Се Не трябва на изтъчим мен... на кой стрече. Изтъчим на кой стрече да събере малко зърно и есенция. Окей, ма, изчакай да убим тая и още един бос и... Абе, аз нямам пачета козове. Ще трябва да събера песен, пока съм имам 0. Хубава цена. Ще се бием, бе. Събим, ще фарваме. Ама аз искам да минем, да отидем поне до да кюнем да кюнем Елена. Как ма бият тия слайнари? Няма я Убиха ли хора. някой? Мой бе, лайняри. Някой умря ли? Не бе, всички освен нас и монстър сте живи. Аз бия боса. Виж го. Виждам та. Стой там, да стои това лайно там. Аре бе, как ме кюнаха? Аз търся група, за кои стречи отивам. Няма зърно повече. Изчакай бе, ние сега се дойдем. Останаха Колко само... зърно имаш, я бе? Какво? Колко зърно имаш? 0. 0? Да. Еми, яре, аз че на кои стречи. Аз ще ги изчакам да кюнат, ти ще дойдеш. Ти слайня. Я бре, и да ги изчакаш, няма да стане, не можеш да ги събереш, аре идвай. Може да ми аре. Ви кюнах си ли боса? Да бе. 20 ценки ми пусна. Аре бе, как на тебе? Аз се убих. Дай ми Аз- камък, ако имаш, бе, Анатолий. Имам 16 тона отводници. Дето Напиши му на легла... това да ми даде. А? Напиши му на това да ми даде. Не знам как. Той явно се върна, аре явре. Ама двамата ли отивам на Quest Street? Аз им напускам групата да направя група за Quest Street. Не чакай бе, той и аз се идвам с вас. Трагична история. Аз винаги си казвам, първо трябва да събери отводници, тогава да влизаме. Аз ще се побия още малко, че... Аз имам още 21 кафета. Той аз имам кафе. Чакайте се свърша предизвикателството за Мога чудовище. да направя тя 27 кафета. Чакай бе, аз свършил ли съм си го? Ако съм си го свършил, аз съм ахам. Да, 100 чудовища не. 1000 ди. Окей, дайте да посъберем, ако искате. Айде, канете му. Аре, ма аз ще събера, ще ми помогнете да събера 10 такова. Ай, канете! Не, Ти бе, си в групата, бе, момченце. Чупих си кокалите. Я помня, виждали са, чуваме. Чуваме ли са? Някой да говори. Чуваме ли се? Чувам са.
Аз също се чувам много слабо. Ма тъй се чува много по-силно. Добре, те си държа слушалките. Така, дами и господа, майче всички се чуваме много добре. Стига си Бога, тъй че... На междиния сме, нали? Да. Ами, този е тука. Те на средно сме. Те то са толкова трудни на седното, някакво сакри. Да. Да? Някакво да се сравняваме, нали? Няма. Само аз ги обидам, не гледай. Бе, ако става, пази боже, какви слабати са и тия чудовища. Много са слаби, наистина, направиха някак си по-слаби. Нито са смаляли живота, нито нищо, ма пак са Като 21. Защо? Как защо? Защото ме събуди. Един път ме събуди, аз Утре успях ще да заспа. Утре ще Втори път. оставаш, що ми искаш? Хора, моля ви, окрутете родителите си. Снимаме клип все пак. А няма да оставиш, не? Ако ме кажеш, че аз Ще ядеш бой? Няма да оставиш, казах. Ние и пламени си Ти така да спиш до 11 часа и после... Какъв ти е проблема? Еми, Колко ще спа? Ще Какво? спа доколкото искам. човек дори не е родител. Така, Значи си пълна. Какво? Цял ден ли ще спиш? Ние ще спа до 11-12 макс, няма да е повече. Да, бе. Тогава сега ако да правя до 10, трябва 12. Какво искаш ще правим, бе? Еми, и че... Кома да слагаме игри, телевизия, излизай. Де да изляза, бе? Ти гледаш мама му пуска клюват. Не е склюват. Охо, како гумите да не са, те и здрави като камък. Кой кажеш? Викам на кака гумите да не са здрави като камък. Какво? Няма, говори на чист български, не на... колко ли с месо? Една магиосница има много яка мантия. Кой ще да я види? Няма съм аз. Черна ли е? Не, червена някаква. Ме боите. Изчакай, идвам да я снимаме. С нещо като рана. Ама той мина вече. Сигурно кое среща. Чакай, вижте нещо. Има нещо като рана на гърба. Не може да стане, да се преместиш. Как да се премести? Се премести някъде други. Премести ми компютъра. Жив са си и ти, бе. Защо аз? Твой си проблема, че не можеш. Аре бе, хора, къде сте? Проблема, само да видя тази направо. Ще убия. Мръзна бе. Тренираш ме да нещо. Нам петля, глупости. Да бе, глупости. Защо я свям? Чистка е твърдем там. Той е виновен. Чего искаш, ще видиш. Нарочно, че пласич. В цялата вакансия няма може 9... Не, какво 9 са? 7 по нашата съвестта. А ще ме събуждаш ли? Ще си ми бъде скажи. Ма няма да се бъдеш. 6! Събудила 1 часа! За едно кафето тук ми дава там. Ще скажи, аз ще изказвам вече. Като ти ще не бъдой. После ще мълчиш, като Ай. Ще разно едно. Изкажи ме. Трябва да ми само още 2 кафета. Пък мен е 9. Само още 2 кафета ми трябват. И съм ги събрал. С тебе ти. Аз ще казвам. О, боже. Аре, защо не се чувам? Не ти ли трябва да го държа, бе? Гати работата, ако ме питате, хора. Що не стопираш малко? За ко? Утре ще остая, аз ви 9 Ще утре. Аре, окей, пущам го да... Ма не е много як бос, защото... Мой да не е много як бос, но... То ще го бъгваме ли? Абе, в момента се снима, тъй че предлагам да го бим честно. Не, всеки Дай да го... го хакнем. Абе, ко че пука е? Сякаш ще ни го бъгват. Сигурно вече ме е качен, изчакай да видя. Окей, прегледай. Моя. Гледайте
Сега ще ви кажа името на... не. Дракен Санк епизод 2 БГ на евента. Много хубав епизод. Сега качвам... Чакай да напишеш част първа, бе. То нали на 2 часа го правихме. Да. Който си играл лазера, сори, ма не го оцели. Част първа. Бос. Боса е тука, хора. Иска да натрепи всичките. И това му е мисията в живота, бе. Мене... не, бе. Това не е боса, ма пак е много силен дух. Аз го помисля за боса далече. Те са слаби, бе. Проблемът при духовете е... Че Духовете са слаби, ама като има и скелети при тях и са непобедими. Да. Убиват първо духовете. Ако искате съвети, пишете на коментарите. Арио, как ме разстреляха? Едно грозно дойде коляч. Аз си викам коляча заради ивента са. Ти на всеки ивент различно име. Да, наистина, много е гадно. Аз сама свикна с едното име, то започне да го пишат на друго име. Дракен самите е игра на биткоин. Беше на първо място, пък мисля, че у нас ферма отиде, скапаната ферма отиде май на първо място. Как се сложат скапаната ферма? Да, наистина. Тъй, че ако гледате клипа, много лесно можете да си направите регистрация. Ако не знаете как, напишете ни. Ние ще ви обясним подробно. Защото на оная фермата, той е бази тъпнята, пък има повече играчи от тук и от Майнкрафт. Мисля, че има или на четвърто, как Дракен Санта за един месец я свалиха на трето място. Да. Беше на първо място, но не стъпи игри някакви там скапаняци. Бе, че грозен, че съм ядосан, че най-хубавата игра, гледайте на кое място отиде. Да. И Майнкрафта. Майнкрафта не е на бигпоинта, ма сета. Хубаво е. Макар, че Майнкрафта наистина не е на бигпоинт. Не бе, мисля, че е... Не. Бигпоинта ни прави такива игри с купчета и такива. Да, но това нещо там. Така хубаво, че ако умееш, ще дойдеш. Да, и без да плащаш нищо. На мен още ми се спи пак до 9 часа. От тая група, де сме тук, аз съм... 10 часа и. Ами да. 10 ли е? Нали Да. 10? 10 ми показва на мене. Скайпа. 10 часа е. 10 без 9 е, бе. Сета е, директно. Ма аз ще трябва да ставам след час. Да, той ще ходи на преглед при лекарката. Ваксина някаква. Монта, ваксина, монта. Че 2 пъти отсъствах от училище заради това. Хубава ваксина. Клипът вече е на 1 гигабайт и едно. Хора, значи, да се качим. И на мене, Значи- ма... Значи, една там, две ми пусна, едно чудовище ми пусна 2 такива сили. Значи, лекарката на даскалото там влизам. Тя постоянно се е смешна. И говори с един някак странен глас и вика, който са го боцнали и са му били ваксина Монто, да ни даде бележка. Аз дигам ръка и тя вика, свали си ръката, дете. И после пита, ако някой вече са му я били, искам да ми донесе бележката. После викам, аз биха ми я, но само да видя дали съм алергичен към нещо и там заразен, ако съм заразен. И тя вика, ами тогава ще ми я донесеш. Аз дори я нямам, тя уда малко. Аз почуках на вратата преди да влезна, имам преди това. Почуках, тя, защото глуха, не ме чуем с карат аз. Белуда, бе, какво говоря? Окей, аз вече имам 10 заркана. Пък аз имам още едно.
само. Еми, аре събери го. Аз имам 24. Не, имам само едно. Много Няма да те е. чакаме. Ама аз събера песен и ще ми дадат. Ти колко имаш? Аз имам 84. Охо! Като да чакаме деня свърши. Спокой, те тук дават много бързо. Да, бе! Аз имам 337. Брат, аз съм събрал 429. Аз Тук са преди влезнат. да влезна тук ги дадох 500 дадох. Вие знаете ли, че на този евент на Map 2 ми дадоха 500 есенция? Знаете ли как? От едно съндъче ми дадоха 500 есенция. И 5 ценки. Спрях да им викам сенки и почвам да им викам семки. Семки, да? Семки. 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 Най-вече тиквени семки, защото са тъпи. Как бе, аз... Босовите дет ги дават са мега тъпи. Не могат да се осъзнаят кой ги атакува, де ги атакува. Вярно си, да. Няма лъжим. Сега пускам една черна дупка, слизам и къртя. Ми, аре Къртя. кърти. С шлайфа кърти. Шу. Иха! Надолу. Добре, вече мога да възстановявам. Аз мога, ама няма ви давам. Вече имам 105. Че как ми се спи, пък е 9 часа. Още запозявам. Аре ти бе, тук ще ни дадат... Чакай! Тук надолу ще ти дадат кафе малко да пинеш. Аз имам 24, бе. Ми спи няколко бе. Мързъл ме е хванал. Хубава работа. Хубаво, нали? Знаете ли какво е като бях по-малък? Какво? Че мързъл ми тече по вените. Дядо ме пита, защото има мързи. Аз Това кажа не. нашия викам, защото мързел ми тече по вените. Ми как? И сега само ме пита, още ли мързъл тече по вените? Аз му викам, че отдавна спрямо. Мен ме съмнява. Боже, помини. Точно ти ли го кажеш, дед вратата, щеш да затвориш плевния минаш. Еми, аз сега няма да затварям на всяка секунда, като минавам. Няма да затварям Чуваш ли, вратата. бе, чуваш ли го? На всяко влизане и излизане няма да затварям вратата, бе. То е много работа. Много работа. Като Ами, свърша... Минавам през едната врата, минавам през другата, като си свърша работата, затварям двете врати. Ма и ти стига май толкова. забравиш да ги затвориш. Това е подробност. И Явор пак умря. Както Сега и аз винаги. го последвам. То сме оган бос, не може да се замръзи. Да се замръзи не може, иначе да се преспи може. Защото стражата може да ми го обхване и черната дупка. Аре, ние тук с Армес избихме 3, Грозно. 4 боса. Че грозно. Чакай бе, ние единия сме го убили ли бе? Не, имаше един само. Рап рецепта. Лап. И последен час музика и да не ти говоря какво стана. Ние имахме физическо последен час. Нали някой ще се тръгна. Всичките. Освен футболмените. Футболмените. следен фрагмент. 44. Аз имам 21, бе. Че ма мърти нещо се бия. Гласа, прозявам се още. Колко минути стана, бе? Даваш там на паузичката, ма не я натискаш и виждаш колко. Гигабайт и половина. Хайде го стигаме. Къде е другия стрелец, бе? Точно това и аз се чудя. Сигурно татъка. Човек, ай го спираме и пускаме другия. Чули? Не. Не, вече не мисля с тима хора, аз мисля да ставам. Баре бе, какво се става? Ще снимаме. Мен не мисля с тима вече. Ти няма да снимаш, че само се играеш.
Ако искаш, или си Точно ставаш. не ми се играе, друга игра ще играем. Да, Колбит ли? Сигурно, защото тъс ми омръзна. Сега вече, защото съм с то сарек, ако... Ако искаш, влез с моя. Че с кой ще плееш? С никой Моя. ще чатя по скайпчето. Да ти дам ли просто хора, мост? това мисля да е за този. Човек, дай ми моста, ако искаш. Пламене, бягай са! Хубаво, Ами- аре, че аз ще влява в Анатолий, че ще влезе в Монстър. Окей. Хора, това беше краят на... Чакай, каем, че менка ми сега герой. Чакай, каем. Това е краят на епизод номер... Кой Четвърт. беше? Номер Че- 4. 4. Четвърти час първа. И довиждане.